Изложбата се фокусира върху делото на светите братя Кирил и Методий, създаването и разпространението на славянската писменост. Експозицията проследява приноса на двамата равноапостоли за развитието на славянската и европейската култура, дейностите на техните последователи и начина, по който са почитани в различните страни. Виждаме как всъщност темата за светите братя присъства навсякъде. Тук има множество такива оригинални първодневни пликове, блокмарки, неща, които излизат тематичен, да речем, картичка с печати, с марка на една и съща тема. Неща, които стоплят сърцето на всеки филателист. Но и без човек да бъде специалист в темата, всъщност вижда приноса на светите братя Кирил и Методий изобщо към човечеството. Изложбата съдържа материали, издадени през последните 100 години в различни страни, сред които България, Македония, Сърбия, Русия, Хърватия, Чехия, Полша, Словакия и други. Освен образите и юбилеите, свързани с Кирил и Методий, показаните филателни материали проследяват развитието на наследството на двамата братя. Съвременните азбуки, университети, национални библиотеки, научни конгреси, изложби, паметници и различни институции, които носят техните имена или са посветени на тях.